Здравейте! Аз много се радвам, че съм част от това събитие. Път съм на пощенска кутия, но Биодерма ги познавам много отдавна и работя с тях отдавна. Много ги обичам, правят страхотни неща, така че много се радвам наистина, че мога да прочета една от историите на тези дами. Сега, аз историята си я харесвам, наистина я харесвам, не го казвам просто така. Моята история е по-различна със сигурност от предходната и даже от тази преди нея. Моята история, аз научих страшно от нея. Предполагам, че и вие ще научите нещо, което до сега не сте чували. Тя дава интересна перспектива, според мен, сравнявайки два много различни свята. Нашия свят, в който живеем, който е доста така забързан, пълен с сравняване, оптимизация и стремеж да сме по-добри във всичко. И един друг свят, за който аз никога не бях чувала. Света на едно племе, което се казва Тара Омара. Някой чувал ли е за това племе? Всички? Не, май. Няколко човека са чували. Супер, сега ще ви разкажа много малко преди да прочета историята, за да дам супер малко контекст. Това племе живее в Мексико, дълбоко в каньоните на Мексико и се считат така за едни от най-миролюбивите хора. Те си живеят в равенство, не мислят за бъдещето, живеят в днешния ден, в тук и сега. Хранят се само с бобови култури, царевица, такива неща, не познават нашите западни болести и нашите грижи и водят един много, много, много по-простичък живот. И сега ще ви прочета историята. Тя се казва "Жените, които тичат" и е от София Кръстева. Някъде в дълбините на мексиканския щат Чиуауа, в каньон по-дълбок на места от самия Гранд каньон, живее племе, чието име означава "тези, които тичат бързо" или "леките нозе". Това е племето от Тара Омара, за което ви казах. Те също така се наричат рарамури или рарамури, не съм сигурна къде е ударението, ако някой знае да ми каже. На български никъде не го намерих, как се казва. Добре. На английски ударението на рарамури. Така, рарамурите не спорят особено относно това как ги наричат, защото те са заети да тичат. Тичат в сандали от козя кожа, понякога и направени от автомобилна гума. Те тичат по каньони, които аз лично не бих прекосила дори с джип и подходяща екипировка, а те го правят с часове, с дни, понякога нощи и най-вече го правят с лекота. Те не тичат по маркирана пътека с указателни табели, тичат по скали. И аз гледах видеа, тези скали са много стръмни и са много каменисти и наистина е невероятно, че тичат по тези скали. Говори се, че човек от племето е изтичал 700 км за 48 часа. 700 км хора за 48 часа, това не е печатна грешка и това го проверих. Не се подготвят по програма, не следят пулса си, не си купуват скъпи маратонки, не гонят рекорди, те просто живеят, а бягането е толкова естествена част от това живеене, колкото е дишането. Те бягат за вода, бягат да разнасят новини или да занесат нещо на някого в съседния каньон, който е на 30 км. Но пък какво са 30 км, когато имаш сандали и воля? И те най-вече бягат, за да са заедно. А жените на рараморите имат своя версия на племенно бягане. Те тичат и хвърлят обръч напред с пръчки. Това е един вид игра. И го правят с часове в планината и се смеят, не засичат времето, не се състезават. Победителката е тази, която е решила, че всички вече са стигнали достатъчно далеч. И спират, когато им се прииска. Тоест няма правила. Пият царевична бира и танцуват. Хранителните експерти смятат, че именно тази царевична бира е тайното гориво за 47 000 калории, които изгарят по време на традиционните си състезания. 47 000 калории. Значи за сравнение, един маратон от 40 км изразходва средно 2600 калории.
Значи смятайте, аз се опитах да си го сметна вкъщи, по мои сметки, 720 км, аз не съм добра с математиката, но така. Сега нужни са около 4 литра, за да се напиеш с тяхната бира, така че те не бягат пияни, достатъчно така да могат да бягат. Но пък наистина се възползват от качествата на царевицата, защото е много хранителна. Когато Кристофър Макдугал пише за тях в Born to Run, това е книга, преобърнала с главата надолу всичко, което западният свят смята, че знае за бягането. Света реагира с предвидимото смесено чувство на възхищение и, разбира се, на недоверие. Ама как така е възможно? Без техника, без подходяща обувка, без болка. И точно тук идва частта, която мен ме е занимавала, откакто се първи път прочетох за тях. Не толкова физиологията, а нагласата. Рараморите, те не бягат от нещо и не бягат към нищо. Бягането не е инструмент за постигане на цел, то е самата цел. Да си с тялото си, с хората си, с планината си, удоволствие в чист вид. Нещо, което западният свят е позабравил покрай всичките си хронометри и сравнителни таблици. Аз пък, когато ми е тежко, отварям телефона и скролвам. Гледам чужди истории, чужди животи, чужди ваканции, чужди тела, чужди успехи и по някакъв много извратен начин очаквам от всичко това да ми олекне. Не ми олеква, разбира се. Олеква ми, когато изляза навън. Когато тялото се раздвижи и главата за малко замълчи. Рараморите са го знаели това отдавна. А аз го откривам наново всеки път. Заставаме на старта на Билдермал Women's Run с хиляди мисли в главата, дали сме се подготвили достатъчно, дали ще издържим, дали изобщо сме на правилното място. И това е нормално, животът ни постоянно се преплита със съмнението в себе си. Но в някакъв момент, не знам точно кога, нещо се размества. Всички жени около теб ти се усмихват. Дичате заедно и съмнението остава някъде по тресето, заправено. Билдермал Women's Run не е надбягване в каньон, никой не ни кара да прекосяваме клисури в тъмното с козени сандали, слава Богу, въпреки че може би идея за следващото стъпи. Но нещо от духа на рараморите се е промъкнало и тук, между бързите и по-бавните, между тези, за които е първи път и тези, за които е седми. Никой не е тук, за да победи някоя друга. Всички са тук, защото са решили, че могат. А точно когато го решиш, то вече е вярно.